мярка. Само, дето всеки мери със собствената си мярка. Особено когато целта е печелене на избори. Там всякакви мерки са позволени. Ей, ма как са го написали нашите сценаристи, а? Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Дани Йорданов. Местните избори, които бяха проведени през месец октомври миналата година в община Плевен, още не са свършили. Там двама кандидати за общински съветници, поставени от листата на партия ГЕРБ на 31-во и 32-во неизбираемо място, бяха все пак избрани от народа чрез преференциален вот. Но дори сега, 4 месеца след изборите, двамата все още се борят по съдилища, за да станат общински съветници. Представете ли си, те са били принудени преди изборите да подпишат заявление, с което се отказват да бъдат общински съветници, дори да бъдат избрани. Е, това не е сериозно. Скъпи приятели, ето ни двамата общински съветници от Плевен, попаднали в партийни врътки, поради тази причина не можете да изпълняват своята длъжност, т.е. да бъдат общински съветници, за каквито са избрани с преференции. Тези заявления кога са били подписани и кога са били подадени? Тези заявления явно са подписвани преди изборите, преди началото на изборната кампания, но те са подадени на 27 октомври 2015 година. Два дена след изборите. Два дни след приключване на изборите. И пак казвам, ние не знаехме за тези заявления, не сме упомощавали никой да ни представлява. Подадени са без наше знание и без наше съгласие. Въпросите заявления, кой ги пуска? Имате ли информация? Ами в тетрадката за входиране на тези заявления е записано Грижов. Фамилия Грижов, колегата, който всъщност влиза на нашето място. И това е един... Човека, който влиза на ваше място, той подава заявлението. Значи той каза, че не се отказвате. Той, да, подавайки заявлението там с декларация в Общинската избирателна комисия, казва, че ние се отказваме да бъдем общински съветници. Вие не знаете, че се отказвате. Вие не знаете, че се отказвате, но ми той е категоричен. По-късно, да, по-късно научихме, но човекът, който ни заличи, пък иска да бъде общински съветник. Заявленията за отказ били подписвани под ръководството на председателя на ГЕРБ Плевен, Мартин Митев. Скъпи приятели, търсим ръководителя на ГЕРБ Плевен Мартин Митев. Да видим. Ало, добър ден. Господин Митев търся. Телефонът е същия. Здравейте, казвам се Дани Йорданов от предаването Господари на ефира. Кажете сега, за едни заявления става просто, заявление за отказване. Това пред изборите ли е подписано и след тях? Преди. Преди изборите. Добре, това го подписват всички съветници, така ли? Абсолютно всички. Добре, каква е целта на това нещо в крайна сметка? Ами, тук вече става въпрос за вътрешно партийни такива правила. Не мога да коментирам. Добре, малко изглежда така, че в крайна сметка хората уж да решат, а в крайна сметка решавате лично вие. Аз ви казах, че това с тези заявления си е вътрешно партийно решение, което е разяснено на колегите. Преди да бъде регистриран на листата, всеки е имал възможността тогава да се откаже. Да, т.е. каквото и да решат хората, в крайна сметка решавате вие. Аз лично не решавам нищо. Значи това е практика на всички избори, така ли? Не мога да коментирам повече вътрешно партийни неща. Благодаря ви тогава. Добре, всичко добро. Всичко добро. Виждате, скъпи приятели, не решавате вие вота, решават го партийните централи. Честито! Намираме се в ЦИК. С нас е господин Румен Цачев, който е член на ЦИК и е от квотата на ГЕРБ. Той ще ни каже какво се случва с плевенската изборна епопея. Колкото знам, по отношение на заявленията има образувана и прокурорска преписка, където се очаква резултат. Конкретно и накратко, наистина, как смятате, че ще се развие тази сага от тук натам и какъв може да бъде нейният изход? Аз си мисля, че в някакъв момент те ще бъдат общински съветници. Очакваме разяснение по случая от предизборния щаб на ГЕРБ и лично от неговия председател господин Цветан Цветанов, за да разберем дали тази хватка се прилага из цялата страна. За господаря на ефира, Дани Йорданов. Уникална държава! Уникален общински съвет! Уникални декларации! Това е все едно преди старта на състезание по лека атлетика да подпишеш, че се отказваш от победата. Ами то състезанието си губи смисъла, бе! Ама чакай сега, побеждава този, който трябва малинко. Даже може и да не се състезава. Направо се качи на почната стълбичка. Въобще не ми е смешно. Защо? И не знам защо, ама заради подобни декларации се руши доверието и в избирателна система, и в избраните.